Криско влиза. Затвори вратата, къде гледаш. Хайде ти ще направи едно кафе, клека. Добре, почвам. Работим ли? Че не телефона, че. Проба. Проверка 1-2. Проверка 1-2. Аз съм проверен. Включи микрофона, момче. Работим ли? Проверка. Ей. Бавиш се. Криско, Килата и Жан-Клод Ван Дам. Последния да затвори вратата. Ти разбра ли, бе? Да, кажи. Она ми иска 2 лева за кенец. Че нареди го направя, той никой не гледа. Дали пиян съм бил или бялото спеха. Дали да черпя тая мацка водка с отеха. Шоуто на Слави аз гледам рядко. Но когато го гледаме в понеделник с Краси Радков. Ето ги ръцете ми, движенията следите ли? За повече контакти търсете разклонители. Познавам двама много верни мои фенове. Като се напиха, искаха траленоме. Бейби, дай ми да те пипна по-допето за късмет. После ще си клетна в джоба да извадя, аз съм фет. Като че ли ми е познат то стил за дрога. Ще си пусна хаос, защото вече не мога. Подай ми цайсите, отивам на парти. Имам на келешите да правя оферти. То отдавна е в играта, аз съм супер фреш рапър. Аре ще говориме на амфитеатър. Вечер излизам На диско, там се набям. на мармаплан. Млади вълки Търся бял прах. да се сподрят. Цай си не Вечер излизам на диско, там се набям. на мармаплан. Млади вълки Търся бял прах. да се сподрят. Цай си не иска да башка в магазин за женски боксерки. Само че да не ми дойдат някакви рокерки. Ако дойдат някакви цени мадами, ще се опитам да направя втория сезон банани с пижами. Нали разбираш, брат, имам важна мисия. Да изляза с преслова Малина, Бони и Алисия. Ще че директно брат на Мотокаро. Ще извикам да попее Тони и Стораро. Сутрин ставам, брат, е бързо някакво прасе. Тя нещо почна да говори, викам скасе. Нямам време, брат, отивам до Фантастико. С 2 лева една цигаря, 18 ластика. И астика, до вечера съм на загорка. По потни карамски на вратодорка. Не се обичаш като рапър. Не ти желая мнението, е паматски стил, острова на изкушението. Вечер излизам На диско, брат, там се набям. на мармаплан. Млади вълки Търся бял прах. да се сподрят. Цай си не игра. Вечер излизам На диско, брат, там се набям. на мармаплан. Млади вълки Търся бял прах. да се сподрят. Цай си не игра. Христо ми звъни, ела вкъщи на купона, брат. Викам, идвам само да изям един кебаб. Дано да има мацки, аз ще взема капути. Идвам след 1 час и 68 минути. Събути на дивана разпоти, брадати, космати, годзили, мамути. Едната с мустаци гола дивидюс, а другата по-голяма от Съветския съюз. Задни клапти, прави земетос. Викам, Криско, бате, имаш вкус. Едната сдъх на дивана ме събори. Ако се разчуе, никой няма ни говори. Купона беше доста гарен като цяло. Добре, че имаше една торба с бяло. Повече у вас няма да стъпи кракът ми. Пада в бучки от носът ми. Вечер излизам На диско, брат, там се набям. на мармаплан. Млади вълки Търся бял прах. да се сподрят. Цай си не игра. Вечер излизам На диско, брат, там се набям. на мармаплан. Млади вълки Търся бял прах. да се сподрят. Цай си не игра. Излизам там се набям. Млади вълки да се сподрят. Цай си не игра. Накрая пада.